Здравейте, приятели! Името ми е Тони и днес ще ви представя един малко по-интересен продукт. Свикнали сме, че слушалки Bluetooth са в порядък от 6-700 лева, защото просто на пазара няма. Има единични случаи, когато има по-висококачествена слушалка или нещо, което действително по-виграбва и окото, и ухото за над порядъка над 1000 лева, нали, като търсим нещо по-качествено. Решението на Focal се нарича Батист. А за феновете на Дюн филма, изкараха и нова версия. Тя пристига, всичките пристигат фокали в тази кутийка. Нали, доста приятно, с името Focal за пренасяне. Вътре имате освен слушалките, имате жично, да може ги пуснете, защото ако сте в самолет и искате да слушате примерно от самолета или нещо подобно, може да го ползвате. Но е важно да се спомене, че за по-старите самолети нямате този самолетния адаптер. И разбира се, имате USB кабел. Интересно е, че детайлът е такова ниво, че дори USB кабелите са брандирани. Имат си логото на Focal. Това е доста приятно. Като слушалки, ето и как изглеждат. Управлението при тях е механично. Мисля, че с копчета, казва на български. Имаме усилване, намаляване, конектване, Voice Assistant може да пуснем, може да пуснете дали искате с жично ще ги слушате или не, и също така да контролирате дали да имате noise cancelling или да нямате. Шумопотискането е активно, с други думи, използва от самата батерия, като батерията е с живот до 30 часа. Доста елегантен стил, нали, мога да спомена, нали, нещо, което действително би грабнало окото, нали, освен ухото, важно е и окото, как се все пак това е слушалка за навън. Особено, предполагам, на дамите, този вариант значително ще се хареса. Но, все пак това е аудиопродукт и е много важно звука. А как да разберем дали звука е хубав? Идвате да тествате. И от двата варианта, нали, ако има разлика в цвета, спрямо звучението, ги има налични в магазина на V-System, така че може да дойдете да тествате, да ги чуете и вече да разберете дали това е продукт за вас или бихте предпочели нещо като Sennheiser Momentum 4 или бихте предпочели някой друг вариант или искате да слушате нещо жично. Но това е действително едно интересно решение, предоставено от Focal, като диадемата отгоре е с кожа, отдолу е с велур, наушниците са от изкуствена кожа, доста меки, мога да кажа, доста комфортни, или като ги сложите, действително ви обгръщат. Няма натиск на ухото в нито една част, но пак, ако имате по-големи уши, нали, може да ви има някъде, да можете да имате натиск, затова пак най-хубаво е да дойдете да тествате. Така че, отново, ако решите да разгледате този модел на Focal, и той, и цялото портфолио на Focal до Utopia 2022 са налични за тест в магазина на V-System. Аз бях Тони, до следващото видео.